Александър са брат и сестра. Силвия обича да чете, докато Александър предпочита да спортува. Тя страда от болки във врата, а брат й понякога се връща вкъщи с наранявания след тренировка. За двамата Диспогел, топъл и студен, многократно използваем компрес е идеалният продукт. Кога да използваме топлинна терапия и кога да използваме студена терапия? Студената терапия действа веднага при оттоци, навяхвания и контузии и затова е идеална за Александър. Топлинната терапия, от друга страна, е предназначена за мускулни болки и дискомфорт, които се повтарят с времето и затова е идеална за Силвия. Диспогел е проектиран и произведен от Диспотех и се активира с поставяне в фриза или в микровълнова печка. Гел компресът се предлага в различни размери, за да е максимално удобен. Диспогел – решението за всички случаи.